Здравейте на всички. За мен е удоволствие да ви презентирам нашата система и по-скоро да минем през примери от практиката и това как IoT може да помогне на вас и на вашия бизнес. Започвам с една картинка, която обикаляйки през клиенти из цяла България доста често виждаме и доста често чуваме като оплакване за това как една стока се разваля, защото да кажем петък вечер след работа това е случай за един производител на кренвирши в Русе, мисля, че най-големия в региона. Петък вечерта му отпада захранването и стока за десетки хиляди левове се разваля до понеделник, тъй като няма охлаждащата система, агрегатите не работят и цялата стока трябва да се изхвърли. Доста често го чувам това нещо при клиенти, които нямат наблюдение в реално време, нямат цялостно наблюдение в реално време на тяхната стока, която съхраняват. И тук се намесва IoT и както може да помогне, това ще се опитам в следващите няколко минути да ви поразкажа. Интернет на нещата, така нареченото IoT, е система от сензори, които събират информация от различни източници. Това може да бъде, както виждаме тук, може да бъде човек, къде той се намира, дали той се намира в залата, която трябва да бъде, в колко часа е влязъл, в колко часа е излязъл, така, да се наблюдава неговото начало на работния ден, край на работен ден. Може да се наблюдава транспорта, дали ще бъдат коли, бусове, баничарки, камиони, тяхната локация и едновременно с локацията и температурата, при която стоката се превозва. И също така предприятието, различни параметри от типа на температура, влажност, които следим локацията. Ако не, се предава през някаква мрежа. Най-често мрежите, които се използват, това са LoRa и GSM. Оттам нататък данните отиват в една облачна структура, където се съхраняват, обработват и се визуализират в потребителски интерфейс. Как IoT може да помогне, като даде видимост в реално време за това какво е състоянието в нашата производствена база или по време на транспортирането, пък или по време на продажбата на дадена стока, тъй като с един клик може да се види каква е температурата, забравено ли е, примерно, ходилно помещение, отворено или затворено, какво е състоянието на влажността, на въглеродния диоксид, да кажем, при съхранението на животни или пък, да кажем, в някое училище или в офис града. Освен на околна среда, можем да наблюдаваме и почва. Чухме преди малко и в другите презентации каква е температурата, влажността на почвата, за да знаем трябва ли да се полива, колко често, на какъв период и също така по този начин да се оптимизират и сметките за електричество и за вода. GPS локация, история на предвижване е нещо, което ще ви покажа след мъничко как изглежда при нас. И това, което може би най-много добавена стойност, нотификации, анализи и справки за изминали периоди. Нотификациите, това е да получите на телефона си през мобилното приложение веднага известяване, когато, да кажем, отпадне захранването, дали ще бъде на хладилник, дали ще бъде на цялото предприятие, дали ще бъде специално на някоя зала. Анализи и трендове, това каква е била, да кажем, ако следим температура в един производствен процес, каква е била температурата тази седмица спрямо миналата седмица, този месец спрямо миналия месец и всякакви видове репорти, които също ще видим след маничко. Другото нещо, това са персонализираните решения, т.е. казвате, на мен не ме интересува само температура и влажност, интересуваме да кажем нещо друго. Ние имаме наш собствен екип, който може да разработва устройства, да разработва фърмуер или това е софтуера за самото устройство и софтуерен екипа, който да направи мобилното приложение. Всичко това нещо става с един клик през мобилно приложение или през веб-базиран интерфейс. Накрая, но не на последно място, това са дигиталните дневници, т.е. това махва необходимостта някой да ходи и да записва с химикалка веднъж на час или на какъвто и период е необходимо, така че този експорт може да послужи пред
проверяващи органи. Малко за нас, освен системна интеграция и интегриране на всякакви системи, ние предлагаме наши IoT решения с наши устройства и такива, които са на други, но доказани производители от Европа и света. Имаме някои собствени продукти, които ще ви покажа след мъничко, но по-скоро да преминем към по-практичните примери. Основните услуги, които ние предлагаме са GPS локация, наблюдение на околна среда и така наречения presence detection, т.е. засичане на хора къде се намирате, но не чрез GPS, чрез GPS проследяване. Ние ви даваме устройството, осигуряваме достъпа, мобилното приложение, поддръжка, настройки и така нататък. Това, което виждате най-отдолу са различни устройства, които ние използваме за нашите услуги. Това устройство, което виждате в най-вдясно, измерва температура, влажност и отворена врата, така че само с тези три параметъра може да се каже много за състоянието на един хладилник, на едно хладилно помещение. Ако температурата вътре се повишава, веднага може да се види в приложението дали това е защото някой забравил вратата отворена, най-лесното някой друг отива и я затваря. Вратата е затворена, температурата продължава да се повишава, може да видим дали има захранване на обекта. Ако захранването е паднало, някой отива или дига бушона, или премества стоката в друг хладилник, където има захранване. Ако и това не е проблема, може би пък се е развалил агрегата и охлаждащата система и стоката със сигурност трябва да бъде преместена. Основните услуги, които зачекнах за текуща локация, история на предвижване, къде се е намирал един обект, къде е текущо и получаване на известие, когато премине някоя геозона, да кажем, ако излезе извън зоната на паркинга, това означава, че нашият служител е започнал да работи, работният му ден е започнал и той разкарва стока, или пък когато влезе или излезе от някой град. Монитора, това е дигиталните дневници, които ви казах. Устройствата могат да изпращат както в реално време, така и за температури по-скоро веднъж на 10 минути или веднъж на час изпращат устройствата. Нотифициране през мобилно приложение, различни анализи, които ще ви покажа. И Presence Detection, където можем да знаем един служител, ако в едно производствено предприятие, в коя част на него се намира. Не само служителя, това може да бъдат пратки, това може да бъде техника. Устройствата за всяка една от тези услуги са абсолютно автономни, т.е. никъде не се налага допълнително окабеляване. Те са със собствена батерия, закачат се най-често с свинска опашка или с дюбели за стена или с двойно залепващо тиксо, вече зависимо от това на който както му удобно, и започва да работи. Сега малко приложения от наши реални клиенти. Най-вляво виждате, това са яйцата на Bulagro 9.7 или това е най-големия производител на пиленца. Там наблюдаваме температура, влажност и въглероден диоксид при отглеждането на малки пилета, тъй като когато те се олюпят и започнат да дишат, отделят страшно много въглероден диоксид, който много бързо нивата му се вдигат. Това налага вкарване или нагнетяване на въздух в помещението, което влияе на атмосферното налягане, което също следим, влияе на температурата и влажността, така че знаейки кои са тези параметри, може да се запази живота на пиленцата. Отдясно пък е най-големият ни производител на биоябълки и биокруши, Яблена Натура. Виждате, това са щайгите в помещението. Много голямо, мисля, че 10 на метра беше високо. Там наблюдаваме температурата на 3 нива, тъй като, знаете, температурата е различна на пода и на покрива, пък в такива големи помещения може да варира в рамките на 7-8 градуса. Температурата пък която е близо до охлаждащата система и тази, която е до вратата, пък може да варира и много повече, може да мине над 10 градуса. И знайки, получавайки ясна картина за това каква е температурата, Яблена могат да оперират с тази охлаждаща система, която имат и да запазят продукцията си в продължение на 9 месеца от брането. Това са само два клиента, които са се възползвали от тези услуги. Пак казвам, с тези няколко параметра са успяли да си повишат ефективността на техният бизнес. Имаме повече от 150 такива успешни истории, които мога да ви споделя.
От съхранението на продукцията минаваме през доставките. Това са, както казах, може да се следи локацията на автомобили, на всякакви видове МПС-та, температурата там, където продукцията се складира и видеотракингът или видеонаблюдението, което ще ви покажа след малко. И вече стигаме до самият клиент, където може да наблюдаваме витрините, дали ще бъдат топли витрини за ядки или ще бъдат студени витрини. Най-новият клиент, който вчера инсталирахме, това е Kaufland. Kaufland гледат температурите в техните хладилници с едни температурни логери, които са специално сертифицирани с европейския сертификат 12830 за хранителни продукти. Но имаме всякакво разнообразие от сензори, такива, които са за екстремни температури. Можем да измерваме от минус 70 за ваксини. Примерно Cibelabs са такъв наш клиент, който наблюдава температура на ваксини и да стигнем до температури от плюс 200 градуса, така че за процеси, където имаме варене на месо, шунка или каквото и да е, можем да гледаме тях. Също така тези сензори могат да се добавят и до елементи, които знаем, че много бързо се нагряват и високата температура може да е ранна индикация за повреда на този конкретен елемент. Други сензори, които имаме, пък са за течности с специален сертификат за допир до течност, така че вино, мляко, сокове и такъв вид мед, също имаме производител на мед, могат да бъдат наблюдавани. Изобщо тук отдясно виждате производители на всякакъв вид плодове, зеленчуци, птицеферми, месокомбинати, дистрибуция са наши клиенти. Най-отляво виждате един хладилен склад, който мисля, че беше от около минус 30 градуса температурата вътре. Заскрежен е целият покрив. На такива места инсталираме по няколко датчика, отново за да се види цялата картинка в това помещение. На картинката горе е точно този производител на пиленца, където се гледа температурата и въглеродния диоксид. И отново съм ви показал на яблена колко е голямо тяхното помещение и тази лилава точка в средата. Вътре има едно малко черно нещо, което предполагам дори не се вижда, но това е сензора на фона на едно такова огромно помещение. Виждате колко е малък, но какви ползи носи той. Предполагам сте чували израза една картинка, казва повече от 1000 думи и с това тук искам да покажа в нашата платформа как се виждат нещата. Това е температурна графика за някакъв период 29 октомври до 1 ноември. Наблюдение на температура. Това, което можем да дадем, освен в даден часови диапазон максимална, минимална стойност, така и за целия период максимална и минимална стойност. Анализ на температурата предишната спрямо текущата седмица, предишен спрямо минал месец, възможност за добавяне на бележки, например точно там, където съм отбелязал с маркер. Някой, да кажем, е отворил вратата и затова температурата или пък имал профилактика и технологът може да запише това събитие и да остави следа. Всички тези данни могат да бъдат свалени в Excel за допълнителен дали ще бъде анализ, дали ще бъде съхранение, въпреки че ние съхраняваме до 6 месеца данните, или могат да бъдат свалени в PDF, така че да се предоставят пък, да кажем, на ваши клиенти, с което да гарантирате, че стоката, която вие сте му превозили или му предоставяте, е съхранявана при правилните условия. Специално за GPS проследяването, най-отляво са камионите Кроношпан, предполагам сте ги чували, те са доста голям производител на мебели. Те събират индустриален отпадък, като рециклират врати, прозорци, дървен материал и след това от него правят мебели, паркети и така нататък. Там на всеки един камион се поставя едно устройство, което изпраща информация веднъж на ден или 2 пъти на ден, тъй като тези камиони се местят, камионите на контейнерите се местят веднъж на седмица или
един-два пъти на седмица, така че за тях е достатъчно да знаят горе-долу къде из България се намират тези контейнери и до каква степен са пълни. Следата отдясно не е на такъв контейнер, следата отдясно е на служебен автомобил, който обикаля ви е правил инсталации. По отношение на детайлността, тя е много голяма, може да се види дори конкретното пътно платно, през което е минал автомобила. Най-отдясно пък са разнообразието от устройства, което ние предлагаме по отношение на GPS проследяването за автомобили и хора. И едно цялостно решение, да кажем, в един камион какво може да се направи от дясно наляво. Това е една камера, видеотракинг, камера, която следи едновременно пътя и шофьора. Виждате отдясно са снимките на шофьора, така че може да се види той къде се намира с предната камера и какво е състоянието на шофьора в този момент. Например, при рязко ускоряване, рязко спиране може да се изпрати снимка или кратко видео. Хващали сме катастрофи, които могат да служат пред застрахователни орган, че в кого е била вината, дали е била в шофьора или е била в нещо друго. Доколкото виждам, сега няма време да ви разкажа това, но най-долната снимка е черно-бяла, защото има и нощно виждане. Та в този камион, освен видео, което е видео при събитие, то не е видео в реално време, ние не можем да влезем да видим този човек в момента какво прави, но при дадено събитие, да кажем, при превишаване на скоростта над 50 км в час или при рязко спиране или друго събитие или при покачване на температурата там, където се съхранява стоката, тогава да видим пък шофьора какво прави в този момент и защо не е взел мерки. Локация на камиона с второто устройство, с третото пък може да се засече кога шофьорът влиза и излиза от камиона, колко време е прекарал вътре. Знаете, там има доста регулации. Следват два температурни логера, с които може да се види каква е температурата на стоката вътре в камиона и накрая отворена-затворена врата, кога тази врата се отваря, затваря и също така колко пъти е била отворена. В най-скоро време това са проектите, върху които текущо работим. Mondis Energy, то е взимам от предишната презентация това, че въпросът с енергията става все по-голям и по-голям. Това е устройство, което наблюдава мрежата, електропреносната мрежа в реално време, следи за нетипични поведения, за пренапрежение. Проектът ни Mondis Protect е за критична инфраструктура. Да кажем, това могат да бъдат шахти, когато те са отворени или затворени, да се изпраща известия. Mondis Fiber е за наблюдение на оптични влакна и Mondis Vision е нещо, което тепърва ще разработим, но пък то е полезно вече за хладилници, които са в супермаркети и може с една камера да се следи и да се знае в един хладилник коя стока е свършила и трябва да се зареди или пък е на привършване, което автоматично да изпрати информация до производителя, така че да подготви повече стока или да отиде да зареди, без да е необходимо човек да отиде на място да провери, за да бъде зареден този хладилник. И така това беше от мен, за да си запазим продукцията свежа, чиста и да сме сигурни и да спим спокойно, че всичко се съхранява правилно. Това помага и отито. Ако имате въпроси, ще се радвам да отговоря на тях. Ще се радвам дори да се видим и на живо някой ден, за да ви разкажа повече. Това са нашите контакти. По всяко време може да се свържете с нас за допълнителна информация. Благодаря.